Лидерът в югозападната трета лига ЦСКА 1948 стартира зимните си контроли с победа над Сокол Марково с 7-0 в проверка игра на Втревич. Калоян Стефанов даде преднината за армейците още в четвъртата минута, а малко по-късно Дунгуштуров удвои от дуспа. В 29-та минута резултата се утори, след като бе осъден на втора дуспа в полза на червените, а за топката застана Томислав Павлов. През второто полувреме ЦСКА 1948 отбеляза още 4 попадения. В 73-та минута точен за ЦСКА бе 17-годишният Венцислав Маламов, който се яви на кастинг в школата на клуба и бе привлечен в представителния тим на червените. До края на мача Йоан Маринов се отчета с 2 попадения в 76-та и 79-та минута, а крайното 7-0 оформи Петко Петков в последната минута. Следващата си контрола на 31 януари червените ще се изправят срещу ФК Банско.